акция за почистване в квартал Средна Кула. Инициатори на тази акция, младите хора от квартала, към тях се присъединяват може би техните родители, техните баби, Габриела и Божидар. Защо решихте да направите тази инициатива за почистване? Решихме да направим тази инициатива за почистване, защото смятаме, че от нас зависи да живеем в по-хубаво място, да ни е чисто, да ни е приятно, когато се разхождаме, когато се прекарваме времето тук, защото всеки трябва да носи чувство за отговорност, за това да поддържа мястото, където живее красиво и чисто. Може ли да ни покажете, Божидар, вие изработихте няколко табели, като надписа, който сте избрал за тези табели, вие сте си го измислили. Защо? Къде ще ги сложите? Избрахме го заедно с моята приятелка и много помогнаха за тези табели, не сме само ние виновниците за тях. Изработката, дървата, също дърветата ги предоставиха от магазина в Средна Кула. Ние ги отрязахме и ги боисах. Малките дечица помогнаха за изработката също, като е много добър пример за тях. И също ще ги поставим на по-силно замърсените места, които смятаме да изчистим, като сме изработили 7 табели и смятам, че са предостатъчни. Аз искам да попитам, понеже виждаме, че пристигна и доста техника. Пълномощникът на кмета в Средна Кула, Божидар Йотов. Господин Йотов, съсредоточава се техника и усилия на община Русе в почистването на Средна Кула. Съдействието на община Русе, основно почистване на квартала. Мисля, че това е една хубава наистина инициатива, която ще продължи. Мисля да я направим дори традиция за квартал Средна Кула. Имате ли нерегламентирани сметища или силно замърсени терени, на които трябва да обърнете особено внимание, или къде ще съсредоточат усилията си хората? Има немалко такива, не само в квартал Средна Кула, и в съседните квартали, за съжаление. Отбелязали сме ги, затова сме искали помощта на общината с тази техника, да може днеска да ги изчистим, да сложим табелки и да се надяваме, че хората най-после ще проявят благоразумие и естествено в края на краища ще има и санкции. Няма как да мине без санкции. А кой цапа? Местните хора ли не пазят или преминаващите по главния път през квартала? Не мога да кажа, че цапат само местните хора, цапат и тези, които минават и си хвърлят най-безпризорно, най-демонстративно дори бих казал, отпадъците. И затова се получават те наречените локални замърсявания или както вие казвате, незаконно нерегламентирани сметища. Почистваме ги редовно, пак с помощта на общината, но ако погледнете колко гуми има хвърлени, смятам, че това е един голям бич в момента за употребяваните автомобилни гуми. Почти няма място, където да няма изхвърлени гуми, за съжаление. Ще минем, ще ги съберем и тях. За това ли са багерите и тракторите и камионите? Не. С тях ще ги съберем на депото и ще ги закараме в Паркстрой, където общината е отделила място, да се събират, оттам вече ще бъдат издавани. Вашия призив, казахте, ще стане традиция за Средна Кула, да ви последват и другите малки населени места, защо не и кварталите в големия град? Мисля, че могат да го направят, но там почистването е малко по-интензивно и затова по-трудно ще стане, но ще стане. Не може. За малките населени места да последват примера на инициатива. Идеално ще го направят. Има такава инициатива вече, виждам и с колегите. Ще стане. Пролетно почистване на всички малки населени места. Че и есенно ще трябва да има. Благодаря.